За 12-та поредна година Стражица е домакин на фестивала на хляба и шевицата «Опознай и съхрани българското». За да се включат в празника в града на Ангел Каралийчев и Житената питка, дойдоха гости от цялата страна. Фестивалното събитие включва в програмата си представяне на различни видове хляб, технологии за производство, демонстрации и изложба на хлябове. Сред най-атрактивните щандове тази година беше този на майсторките на мекици от село Джулюница. За пръв път участвам в този фестивал и сме изпълнени и заредени с много емоции. Очакваме един хубав ден. Не можем да надвим с мекиците. Не можем да нахраним с ръжещание. Нашите мекички са едни от най-хубавите. Бяхме на участие в Козаревец. Имаше 4 щанда, но нашите мекици свършиха за миг. Всички от община Лясковец дегустираха мекичките и бяха очаровани от тях. Това са мекиците на баба. Това е моята майка. Тя е майстор-ситничар от 40 години. Тесото за нея не е проблем. Тя е с златни ръце и е към нашата група вече на второ-трето участие. Хубавите мекици се правят с мая, сол и студена вода. Това е. Химията е това. Да. А после вече тасването, накъсват се предварително, да се отпуснат. И цялата работа е там, защото много, нали, съм виждала да правят, обаче не знаят, че трябва да се отпусне и тесто, иначе няма да стане нищо. В производството на тестени изделия за празника се включиха още персоналът и децата от детска градина Калина в село Кесарево, които няколко дни приготвят заедно питки, баници и десерти, с които се представиха на фестивала. Тук сме направили фунийки, баница с спанак, солена торта калинка, тутманик, домашна торта, еклери и много други хубави неща. Традицията от баби, от майки и така до днес предаваме и на децата си, и на децата от детската градина. Разпределихме се задачите между персонала, всеки предложи нещо да направи и ето направихме една богата трапеза. Тайната е много любов. И хубаво брашно, хубава мая и хубави продукти, качествени. От години Стражица е с традиции в производството на хляб. Местните казват, че една от причините е плодородната земя в региона, която ражда едно от най-добрите жита в България. Тайната в производството на нашия хляб е любовта, която даваме към производството и към нашите клиенти. Както виждате, доволни са, вземат си, да, заповядайте. Честит празник! Така модерен, ето това е с лимец хляб. Това е празник за българския хляб, за българската шевица, за изконните традиционни български ценности. Мога да кажа, че селата са нашите герои в тези събития и ние местните инициативни групи ще продължаваме да работиме за тяхното оцеляване, популяризиране на културното наследство, за всичко, което е свързано с здравите местни общности, които пазят тази сплотеност на българския народ. Поздравявам всички местни общности от малките населени места, от българските села, които продължават да съхраняват традициите. Благодарение на тях има шанс да има приемственост между поколенията и тези събития всъщност свързват младите с старите хора, обменят знания и умения за приготвяне на хляб, за шевици, за песни, за изборен фолклор между различни географски райони. Днес има много млади хора. Ако се разходите по щандовете, ще видите колко деца има заедно с клубовете на пенсионера или с читалищата. Има демонстрация за приготвяне на традиционни бухти. Там също ще участват деца. Работилницата, която започва от 11 часа, е за приготвяне на традиционен хляб. И тук участват всички стражишки детски градини и училища, които ще се учат от младите баби. По време на фестивала беше пресъздаден още традиционния обичай жътва, а конкурс с авторитетно жури награди най-добрите питки, баници, хлебни продукти и шевици.